услуги, които се предлагат в страната ни. Вчера ви показахме и най-големия завод за целулоза у нас, който е затворил временно и е спрял дейността си поради липса на дървесина. Сега включваме Красимир Дачев, който е бизнесмен, но и собственик на този завод. Здравейте, господин Дачев. Здравейте. Видяхме каква е ситуацията във вашето предприятие вчера. Ако обаче погледнем глобално на картината и ползваме вашата експертиза, за да видим какво може би ще се случи, ако не се предприемат мерки, очаквате ли повече предприятия или да това нещо, което се случва с вашето предприятие, да стане масова картина? Тоест още много заводи поетапно да спрат дейността си. Еми, ние не сме първите. Преди нас спряха Кроношпан. Това става, ще бъде една лавинообразна реакция, която се очакваше, защото в такива случаи, като критични, когато има някаква критична ситуация, първо гърмат тези нереформирани сектори и секторите, които не са добре балансирани държавнически. Както и при нас в дървесината, така и в тока, собствеността основна е държавна и тя моделира поведението на пазара. Тя обаче е направена така, че примерно в добива на дървесина има между нас и държавата сложени звена, които са хранителна среда за развиване на корупцията. Защо собственика на продукта и получателя не се срещнат лице в лице и защо не търгуват помежду си? Същото нещо е с ток. Сложиха между нас и производителите система, в която да има търговци, вместо да направят един сегмент отделен сегмент на борсата за големи енергоинтензивни предприятия, които имат право да купуват само за себе си, без право да препродават. Нали? Доколкото разбрах, такива са настоящите правила, но пък от БСП се чу глас, че в момента служебния кабинет ще променя тези правила. Но така или иначе, докато се случи това нещо, дайте сега да видим реално как изглеждат нещата. Колко се е повишил разхода на вашето предприятие? За пример ви моля, просто да го унагледим. Разхода ви за сметка за ток, да речем. Всъщност тока, който вие плащате като ръст на в абсолютни числа, колко е? Потискащата ситуация, само ще ви дам един пример, който скоро го дадох пак на някакво друго място. Аз с ток произвеждам от един отпадък, произвеждам хлорат. Един химикал, който го влагам в производството. Сега, в момента, започнах да внасям хлорат от Франция, защото само компонентата ток в моя хлорат е по-скъп от това, което го купувам от Франция, която го прави също от ток. Това да ви казва нещо? Достатъчно ясно е. Аз спирам отделни производства, защото преди да спре цялата фабрика, се спре това, спре оная суровина, спри другата и в един момент ти си в невъзможност да продължаваш. В пъти, ако трябва поне в пъти да го обясним, колко ви е нараснал целият този разход за ток? Три пъти. Три пъти, да. Ще беше много, да, много странно, защото ние като спряхме... Съобщих, защото при нас спирането не е едно копче и спираш. При нас спирането и тръгването е процес от няколко дена. В момента, който изпълнителният директор обяви, че започваме спиране, обадиха ни се от най-голямото списание за целулоза и хартия в света и ни пратиха един въпросник. Защо спирате? Каква е причината? Какво е? И си викам, мамо стара, тези в щатите и европейския им клон на Pulp and Paper Europe се интересува от нас. Защо става така? Никой друг не ни се обади. Разбирате ли? Парадокса. Защото сега ще стане нещо, което е най-естественото. Ще използваме всички отпуски, които ползваме. Който има платена, ще си плати платената. После ще си използва неплатена, който иска. Който не иска, ще почне да напуска. И няма да бъде както в предишната фаза на COVID-а. Ние работехме и всичко се плащаше. И ще спрат всички тази голяма река от приходи към бюджета, ще спре, защото ние като внасяме химикали, плащаме мета. Като вземем дървесина, увеличаваме допълнителна стойността, добавената стойност 3-4 пъти. Изнасяме, внасяме валута. Работците плащаме осигуровки, плащаме данъци. Всичко това са приходи към държавата. Които в един момент казвате, ще спрат и няма откъде да идват към държавата. Естествено, защото
този бум, който беше последните 4 месеца, когато народа беше пощурял и тичахме нагоре надолу и работихме като луди, да се дигне производството и икономиката с 12%, тя събираемостта оттам дойде. Тя не идва от небето. Имате ли опасения, че много предприятия ще фалират от тук насетне? Ще се включите ли вие в този протест на 19 октомври, протест на бизнеса срещу високите цени на тока? Напълно сме солидарни, тъй като по принцип Българска търговско-промишлена палата няма практиката да стачкува и да протестира. Ние обаче ще бъдем солидарни с нашите колеги. Естествено, фабриките, които са спрели, ще излезат. Аз и да искам да ги спра, аз няма да мога да ги спра, защото нямам такава сила. Какво? Но, да. Тъжно е, но не ми се говори. Какво според вас обаче може да направи държавата? Бизнеса поиска компенсация от 70 лева за мегаватт час, които даже към днешна дата споделиха, че и те вече няма да помогнат. А държавата каза, можем да дадем 50, но след актуализация втора на бюджета за тази година, което може да се случи през декември. Същевременно вие в едно друго ваше телевизионно интервю казахте, че всъщност човек, който пази социалния мир, това е Иван Иванов, председателя на КЕВР. Да. Той държи снежната топка, за да не се получи лавината. Ще може ли да се отдържи тази снежна топка и наистина държавата какво може да предприеме, за да овладее тази цена? Вижте, разделянето на тази голяма цена на 119 лева и 400 лева, увеличаването на тези, той се компенсира от индустрията. Тази разлика, която плащат крайните потребители, я плащаме ние до 400 лева. Така че в тая компонента вътре е и това. Но мен ми е тъжно как в толкова години не се събра една критична маса от обществена енергия, от политическа енергия, да вземат да се решат кардинално тези въпроси. Щом е в този момент, когато очевидно се вижда, че ние нямаме дългосрочна стратегия, имаме една стара до 2040 година, не се събрахме така и да решим общо. Какво пречи да отидем сега в Брюксел да кажем, господа, почваме да се правим атомна централа, която е напълно заместваща на ТЕЦ Марица Изток. Ще я продължим до еди коя си година и ще я пуснем, след като пуснем атомна централа. Никой няма да каже гък, защото ще бъде логично. Една съществуваща мощност от 1700 мегавата ще я замениш с една 2000 мегавата, което е естествено, напълно, нормално, логично. И с никой няма да се разправиш, никой няма да спориш. Значи, господин Дачев, тук обаче може би става въпрос за политически проблем, политическо неразбирателство, политическа игра до някаква степен. Знаем какво става с епопеята Белене, с решенията, ще го правим този проект или не, с мощностите на АЕЦ Козлодуй. Всъщност, вие оптимист ли сте, че изобщо това нещо наистина може да се изгради като дългосрочна стратегия, особено в настоящата ситуация, в която сме с втори служебен кабинет и неясно бъдеще за трети. Дали ще има служебен или редовен също така. Разбирате ли безалтернативността на положението? Защо не се гледа живота в очите? Защо не се гледа живота в очите, какъвто е? Това е жестоката истина към този момент. Нищо в този момент, когато сме на зор, не може да вземем едно такова решение, еми тогава да вземем да затваряме тези фабрики и да се скуват къде. Много е глупо. Цялата ситуация е изключително глупа, защото е безалтернативна. Все още ли правите тази черна прогноза, че ни чака една Жан Виденова зима? Всички знаем какво означава това. Хиперинфлация. Много страшно звучи наистина. Много страшно прозвуча, когато го казахте. Аз го казах просто за да посоча посоката. Той няма да бъде и не може да бъде чак такава, защото за разлика от тогава банките са пълни с пари. И това не е решението обаче. Държавата не може да взима, да налива пари вътре. Трябва да направи тези крайни промени, които трябваше да ги направи. Защо всички забравяме, че когато 2017 година беше голямото обсъждане за Белене и като се каза, че цената, по която се калкулира Белене, е 80 лева на мегават, всички казаха, бе, това луди ли се, какви сте 80 лева? Ние тогава 40 лева плащахме за ток. Нали? Сега плащаме 400, вие си направете сметката. И как може? Ми това ще източи икономиката, никой няма да купува такъв ток. Говорим 2017 с тенденция да беше пусната 2027. След 5 години щеш да бъде пуснат и щеш да прави ток на 80 лева. Както сега в момента АЕЦ Белене не прави на 56 лева с печалбата вътре.
На финала сме на нашия разговор. Наистина за кратък отговор ви моля. Какво настоявате да направи в момента държавата с оглед да поуспокои малко положението, да овладее цената, която всъщност е безпрецедентна не само в България, но и в цяла Европа. Но конкретно действия, които държавата може да направи. Накратко. Моля ви само да не бъркате цените. Казвайки, че цената в България е най-ниска за ден напред, трябва да имате предвид, че в Европа 80% от пазара участва на дългосрочни договори. Енергоинтензивните предприятия ни купуват ден напред. Кой купува ден за ден? Навсякъде в Европа и по света предприятията, които ползват стотици мегавати, а не този, който има две кружки, защото казва там 41% от фирмите не са се регистрирали. Въпросът е има ли какво да направи в момента държавата, за да ви помогне на вас да ви компенсира? Какво? Конкретно накратко? Да. Да отвори един сегмент, да сертифицира енергоинтензивните предприятия, които, през които влиза инфлацията в населението. И да участваме на 3-месечни, 6-месечни, 1-годишни търгове за електричество. И да участваме ние, не да се борим ние с търговците, аз, който ползвам хиляди мегавата, да не се конкурирам с някой, който ползва половин или 100 киловата, или 200 киловата. С някои заведения, които имат 2 хладилника и 2 фризера. Разбирате ли каква е конкуренцията сега? Трябва да се направи така, че да има логика. Разправи. Той, който купува 1 милион, не може да отива на пазара да се конкурира с някой, който купува 1. Благодаря ви, господин Дачев, за този разговор, макар и да го направихме от разстояние. Благодаря ви, че отделихте това време. Ще ви очакваме в студиото на твоя ден. Продължаваме да следим и протеста на бизнеса и цялата ситуация, която се оформя около бранша. Протестни са нагласите и от